И какво става, хора? Аз съм Дракона на 985, тук с мен е Бет, нали така? Да. Лъжете ще напиша. Кажете хай на YouTube. И да, сега ще ви покажа сървъра се казва Endergrot. Кой е този админ? Някакъв лайк човек. Това е админа. Да, така представлява спауна. Какво бе? Така представлява спауна. Да, ето. Доста готин спаун. Какво пише на табелката? End. Скоро ще има End. Не да има. На спауна има Jump. И да, портвам на джъмпа на спауна за една легендарка, примерно. От честа? Да. Да. Не знам откъде искат там. Ти са на това ли си? На джъмпа ли си? Не, в момента показвам спауна. Ето това представлява спауна. Чист замък. Така го кажем. И да, ще ви покажа LARP първия. Drop Party. Да видим дали се оправили Drop Party-то. Нали? Нали така бе? Оправили са го, човек. Не. Дайте го Бет. Печагата. Значи ето това е LARP Drop Party. Тук ви слагат честове. И вие бъркате и си взимате каквото искате. Гледаш чата са? Гледаш чата? Да, и какво? Гледай са. Ето виж колко яко е направено. Взимам я. Взимай. Точка beat. Точка? Като само 3 секунди ми кажи. Мога си. Не, то път 3000. И да, това LARP Drop Party, както виждате. Всичко е яко, има полшанки, крипър, яйце, голденка или легендарка и око към края. Следващия енчант. Да, хора, на LARP сървър е Faction, да ви кажа. Ето. Примерно. Ето, Faction е. Така, на LARP снаха и 30 секунди. Спряха чата, май ще има дроп парти. Chat has been. Да не спамат много. Така, това е LARP енчант. Тук може да идвате си енчантвате айтеми. Това е на спауна. Едно малко дроп парти. LARP Drop Party. Супер тъмън хванахме за крипа. LARP Drop Party. Човек ще ми казва, че са минали 3 секунди, бе. Да, ще трябва да слагам пак плюс 18. Айва и дроп парти. Според тебе къде съм? Няма. Да, вижте какви айтеми съм си взел. Info set, full work. Беше така готин съм, къде си? Тракна. Да, виждам те. Това е City, това брат ти. Ела точно под полшанката встреча. Минки. Така готин съм, ела. Готин си много. Приличаш на баба ми, кога се... Виж, как съм по-готин, така? Или така? Само с честпрейт си готин. Честпрейт! Знаеш какво е честпрейт? Ще сложа. Пушах честовете, пушах. Тямо. Иху! Той са няма хора, маняк. Да, но са 20 човека на кръс. Да, забележете, имам 202 кила, Дракона 985. Да, 202? Все пак фанахме едно малко дроп парти. Снимах. Ще снимам малко дроп парти. 20 и 16 старт. 20 и 16, не 8 и 16. Той 15, ама карай. Чай сега, аз нямам фащам XP, аз знам къде да стана. Точно е тук така. Събира се много хора, бе. Да, човек, то веса аз... Значи ние сме колко сме? Значи аз имам сетнат хом на джъмпа и в моята къща. Какво ще ви покажа? И да, хора, доста хубав сървър. Админите са яки, особено Бет, приятел ми, който му дава в моя стария канал, YouTube канала, нали? Няма да се похвалиш. Да, абонирайте за мен, моля ви. Да, той спише, как беше? Мечката HD. Така спише. Мечката HD. HD. Да, просто искам да започна един нов мой канал да си направя и да, така. И да, само да чакаме сега. 1.16?
Айде. Слага честовете, внимавай. Ой! Нищо не видя, човек. Много мило. Човек, сега много бавно е. Сега някой нищо не взима. Що, човек? Ние сме 20 човека накъра, както виждаш. Та никой нищо... Ща сме такъв. О, фак, за мога да взема страничка. Попа за страничка. Да, и аз ще трябва почна да си правя материали. Такова. Той никой нищо не взима, е. Не знам, бе, човек. Бах, то няма хора. Фойерки не ми трябват. Пишем с двойко, се взема това. Да, иначе по принцип в този сервер се пълнат около 200 човека се побират, Има ли 200 човека? Да! Когато има големи дроп партита, влияят доста хора. Да, като има много готини дроп партита. Аз сълзичка. Аз фанах меши шарпне с двойка. Сълзата вече разбрах за Regeneration. Мога посетите канала ми. Вие ще го видите. Бей, колко малко хора! Човек, това за кой чупия? То психопат е. Не може да пише Бек... Как беше? Ундо. Жалирале. Бей, забравих вземах... имам тук някакви две ябълки. Ако нямаш храна, ела, аз имам 30. Бенга. Аз точно тук така стана. Да, това е общо взето. Няма се да почне на друго партито. Също как ги чупят, бе? Home е май. Тъмън да ви покажа моя home. Поправи тия, бе, за кой чупят, бе? И що, ако напишеш Ундо, после не мога ги сложат пълни честовете, затова. Да, мога да не зарежда. Да, това ми е хоума. Ето, нищо особено. Тук има малко яйца. Да, тук отстрани си оставя за сега тия айтеми, които съм взел от евента, после сред крипър ще си подреждам. Аз ще трябва да почвам и да правя полшенки. Да. Така. Да. Ето. Ето това е всичко. Тук имам кирки лопати, такива глупости, ето. Тук имам някаква броня. Проеденица. Да, home jump. Горе на джъмпа има седнат хол. И да. Слагайте де джъмпове. Слагайте те с често вече. Ти още си живе. И да, хора, следващия е XP. Той пак се намира на спална. Не ходи. Шо? Сега слагат често, е. Нищо не слагат. В тези често има легове, маняк. Има 10. Да, това е лак XP. От тук може да си купувате XP. Ето. Не, няма толкова много хора сега. Кидаме колбичка. Ето, нищо особено, просто табелка, цъкате на нея и си взимате 50 XP и отивате енчантвате. Фишинг. Значи, на лак фишинг статс. Значи, на фишинг можете да ходите да ловите риба. Плюс това има тук, както виждате отстрани, това са ви тези неща, които дигате. Аз съм четвърти левел на фишинг. И ако обичаш, не викай. Няма нищо. Тук има един кораб. Мале, извинявай пак. Верно, сериозно снимам. Тук има един кораб. Сега ще го покажа. Ето, много як. Имаше леки, го взех. Добре де, тихо. Altune info. Protection 2 info и се гърмиш. Да, това е лак фишинг. Тук може... Сега ще ви покажа. Майко. Стига да е! Не викам. Ако ще викаш майко, научи си. Викай си много. Да, това е другия кораб, който не можете да се качите на него, но просто е така за украшение е направен. И да, общо взето това лак фишинг, тук можете да идете да ловите риба. Ловите. Стига, бе. И като дигнете 185 и 100 живота, така, за 185 лева, мога фанете легендарка. Така, и сега какво да правя? Откъде знам какво правиш? Снимам аз. На Lock Food може да ходите там. На Lock Food просто можете да ходите за храна да си събирате.
Просто това там може... Вай! Брай, мукни, бе! Ай, не издържам. Еми, какво направя, ако такова заглуши? Да, извинете, тук на Лакфуд има кокошки могат да пиете. Еми, кокошки. Овце. Ти ли е смешно да дума кокошки? Не ми е смешно. Снимам. Да, тук има имитации на къщички, ала-бала, те такива работи. Тук на прасенца, на свинье. Поселски свинье. Ето има един цигин там, къде се опитва да разбие тази къща. Ей, цигин! Май това кое админа. Тук има на крави и да, общо взето това Лакфуд. Просто е така те. Сега ще го покажа и отгоре. Това ще изпокая спална и гледам долу няма нищо. Не искам да правя, че нямаш нищо. What the fuck, аз за малко... Да, е това представлява целия Лакфуд. Ето. Само, че има да се изкача нагоре. Е там къде стъклото там е направена региона. От там до там. Да, това е. Пак казвам, Лакфуд, идвате тук и дигате XP и за храна. Така, следващия е Help. На Help сега ще ви покажа. Всичко е обяснено в този сървър. Всичко, абсолютно всичко как се прави. Да, тяката глава на Мелан. Значи, тук вие бановете. Примерно за X-Ray банват, колко беше? Второто от 1, 2 до 5 дена и после от 10 до 20 дена и после перманент. Нещо такова беше. Тук как да си направите факшън. Ето всичко упростено. Всичко написано грамотно. Тук не знам какво ще, не съм идвал. Да, това е за факшън. Как се работи с факшън. Да, как се работи с факшън. И да, това е. Следващия е Jump. Да, на Lock Jump можете да си джъмпите колкото искате, но само събота и неделя. Защото, да. Кажете хай на... Че май предния път не стана нещо. Дай сега ще си скрия чата, защото все някой ще се намери глупак да напише някаква простотия. Да, това левел първи е, това целият джъмп. Не, там имам... До кой левел е джъмпа, бе? Колко нива има джъмпа? 10. 10 нива. И да, тук ако речете паднете да бъгнете с купче и да ви прескочи, това е супер лесно. Почва да ви взима хелт и ви качва пак тук, не знам как е направено. Те от тук после трябва да бъгнете и да... Да, ето тук си имате Ender Chest, ето вижте какви айтеми аз имам, пак показвам. Фулчица, един фулък, реджендаки малко, зомби спаунер, ето, нищо особено. Така, следващия мазе. Мейс ре, мазе ре, какво е там? Мисля, че е мейс. Това е кол спаунер ег. Ег. Беше такъв обикновен спаунер, ще го взема моментално. Значи, това тук е като... Как да ви обясна? Лабиринт. Като лабиринт е. Ето си е лабиринт. Да, тук мога да ви заведе в Недърмай. Знаеш ко? Ко? Искаш ли да ти кажа, знам на Езус, на Лард Мейс, знам на Езус. И аз миналата седмица го минах. И да, това е Мейс, ама дипче е затворен. На евентите ще снимам, когато събота и неделя само има евенти. Вече. Така, мини-геймс. То познат ли? Мини-геймс, не знам май не. Малко дроп парти стак ще почупя малко често, бе. Да, пик отгоре фрък много яки работи. Добре, сега ще дойда. Това е Lock Mini Games. Ма не знам, защо не е пуснат. Да знам, тайния зомби, вижте колко як. Абе, сървър е много як. Зведоме. Дроп парти. Аз ще видя какво стана дроп парти. Ти да виж отгоре. Човек долу като такова, като слагат често и нищо не дадат. Обаче човек ако слагат горе и почва да ги чупи хвърлят, има по стакове легове. Да.
Не ще рости горе. Мечтай си. Не мога да излъжеш на това. Това вече и гута амнезия не е Добре, обикновено. може да не е лека, може да е мен на това ябълка. Ма не е легендарки. Не знам, бача, аз видях... И дори стак няма да ти метнат. Видях много златни ябълки да се пускат отгоре. Да, виждате колко човека сме с F5 ви показвам. То някакво сега тук да чакам, като дали ще ми метне една легендарка или няма ми метне. Недър. Взех лоу. Не, я пак ще го взема. Да, на лак недър, сега да ви обясна. На лак недър, то нали не се рескаше. Не. На лак недър можете да си ходите, да си взимате материали за полшанки. Оттам. Той има и лак шоп, ама... Да, лак недър е много як, замък. Мен ми лагва на лак недър. По принцип. Защото все пак виж това е крепост. Фъкъта. Ко? Нищо. Колко каза? Колко? Просто тронах. Тук има нещо като друго замъче. Двоетажно е даже. Тук има стълбички. И от тук се качвате и вече ходите насам натам, където искате. Ако не искате, не ходете. Там има някакви крепости. What? Падна. Следващия е PvP. Така. Лак PvP е много хубав. Значи там много ме кефи как е направен. На лак PvP можете, освен да се биете, така и да чакарите, примерно, как да ви обясна. С лъкове. Тук може да си купувате и полшанки. Ето. Тук имате за отрова, за огнена, speed и regeneration. Това май за стренч или instant health. Да, и стренч и instant health. И да, сега ще се опитаме да го килнем този. Ей, мангал. Майче си скилалга. Той е скилалга, човек. Кой? А ти на лак PvP ли си? Хикснич, някакъв си. МСГ. Снимам. Той човек ме биеше от 200 купчета. Както и да е. Следващия репер. Там има наковални, които може да си репервате сета, примерно. Аз хак не съм. Виж кой ми пише да споделям. Не. Да, това е лак репер. Ето. Просто наковални. Тук можете да идвате си ковете айтемите. Следващия е игнор. Супер голденка за колко? Много ефтина. Следващия е шоп. Какво? Да. Си виж. 3000. Ако не дигнат повече от 5, веднага ще я купа. Заслужава ли си да напиша бити да я взема? Да знам. Не. Аз дори не знам и колко прием. 30 000. What the fuck? Не мога. Да, това е лакшоп. Тук има рандом материали и арморс. То се пише. А тук има само блокс. Блокове само. Ето, като дърво, пясък и други глупости. Отгоре може да купувате, отдолу може да селкате за пари. Ето, тук е най-много, аз идвам тук при блоковете селкам. Ето, виж блока колко скъпи са. Да, пича ми е оставил тук малко диаманти, такова обсидиан. Да, ето, от тук може да си взимате всякакви материали. Да, пак казвам. Я виж какви са тия бутушки. Про двойка. Той не си заслужава. Да, това е фуда. Храна и да. Ето, легендарката е най-скъпа. Тук колко е? 33 000. Сега от коя страна ще е? Ето, има и фуд. Така, сега ще идем при ония пич, къде е оттатъка. Това е вече тук материали за полшанки. И тук имате вече полшанки.
Втора ли хванах? Браво на мене. Браво, може и да им викаш. Да. Следващото е тази страна май. Да. Тук са рандом букулци, така да ги кажем. Неща. Ето. Мерси. Тук има и Уида глава, която е много, да знаеш, че скъпа. този евент е малко по-различен. Да ти кажа ли най-главната причина? Каква? Сменя честовете от лявата страна на дясната и така всеки път. Не, маметна, т.е. ние седим по средата на евента и чакаме. Тикс. Достъп. Да. Така, следващия е SMS. Получи SMS Сити светна. Круш. Влизаш борч, да натопиш чушката. Да насориш пушката. Да, тук може да си купувате всякакви рандом неща. Яйца може да си купите. Доста ефтини. Спаунери. Виж колко пидват. Това е моят лек. Да, твоя зара. А за какво пише, че е пуснал Васето, не знам си какво. Нико. А добре да тази глава. А това какво е? Прелиц. Да, това е лак шоп. Тук може да си купуват всякакви неща. Да. Следващия трейд. На лак трейд, ако не искате да бъдете измамен или измамена, зависи ако сте момче или момиче, заснимайте вашия трейд с вашите хора, които трейдвате, за да не бъдете измамени. Да, тук пак има водопад, че има там, фонтанчери, какво е там. Ето тук има къщичка някаква. Антивирусната. Тук може да трейдвате. Ето, влизате един от тук, един от там и почвате да трейдвате. Пак казвам, нищо особено. Трейд. Ето, и тук имате. За трейд качвате с постълбите и вътре влизате. И да, тук водопадчето, фонтан или както искате го. Ето, много яко, много няма думи направо. По-хубав сървър не съм виждал. Не съм играл по-точно. Workbench. Workbench. Значи, не знам то Warp за какво е седнат. Според мен няма смисъл. Ти какво ще кажеш, Бета? Кой? Warp кой? Workbench. Там с маст. Който няма Workbench. Да, който няма Workbench, идва тук. Това на крол главата, това на заем. И да, и тук идвате и почвате си измайсторявате. Да, само ще ви покажа моя хом по-подробно. И ще приключваме видеото, че стана 2 часа. Но както и да е. Значи, ето това е общо взето моя хом. Тук имам Potion Key. Трябва сега след клипа почвам да правя. Ето. Тук имаше хейски, но ги схабих. Ето. Пак казвам. Къщата като къща, ето. Малко храна имам тук. Тук малко XP имам. Тук обсидиан. Тук материали за поршенки. Айде, отвори се. В хома ли си? Да. Хем ще го видя на клипа. Окей. Тук имам ендър често продавам. Ето яйчица имам. Продаваш? Да, ендър често. И тук кабелство. Искам да ти купя. Колко? Или не ендър чест? За колко? И да, хора, това е общо взето от моя хом. От всякъде е 3 слоя обсидиан. Долу, горе и от 4 страни. С 3 слоя обсидиан плюс този, който се вижда 4. Общо. И да, хора, това беше от мен. Дано ви е харесал. Дайте лайк, ако ви кефи сървърчето. Ако играете в него, напишете в коментара. И да, набирам хора за факшена ми. За сега сме двама. Дано ви е харесал. Пишете в коментарите, ако искате в моя факшен. И да, който е в моя факшен, доста яки наградки ще получава. И да, хора, това беше от мен. И чао. Пиши чао на YouTube. Чао, YouTube. Така.